Областният управител на Стара Загора, Гергана Микова, участва в европейски празник под надслов «Единни в многообразието». Той се проведе под неин патронаж в културно-информационния център «Етносвят България» в Стара Загора. Сред гостите бяха заместник областният управител Петя Чакарова, заместник кметът на Стара Загора по хуманитарни дейности Иванка Сотирова и началникът на регионално управление на образованието Татяна Димитрова. Събитието е част от комуникационната стратегия на Република България за председателството на Съвета на Европейския съюз. Ученици от основно училище Георги Райчев представиха знамената на няколко страни членки на Европейския съюз, изработени от тях. Официалните гости символично поставиха звезди върху европейския флаг. Стара Загора е един от най-древните градове не само в Европа. Той е кръстопът на много култури, кръстопът на много народи, но във всичкото това време ние сме успяли да отсеем най-доброто, да съжителстваме заедно и да покажем как можем наистина да бъдем заедно в различието си. Въпреки че приключи неотдавна председателството на България, у нас все още продължава да работи този механизъм, в който ние се опитваме да покажем не само на Европа, но и на целия свят, че България е едно прекрасно място, в което хората живеят заедно в многообразието си, в различието си, в което те обменят културни традиции, в което обменят кухня, в което обменят традиции в националната си самобитност. Малка част от това, за което ви говоря в момента, сме опитали да пресъздадем и днес, благодарение на нашите домакини от училище Георги Райчев, на което наистина искам да благодаря от сърце, както и на домакините ни от Етносвят. След това малките ученици участваха във викторина, в която показаха завидни знания за Европейския съюз. В нея се включиха още Гергана Микова и Иванка Сотирова. Тържеството продължи с музикални поздрави на ученици и преподавателя Полина Влахова от Националното училище за музикални и сценични изкуства Христина Морфова и вокална група Сиваринчета от Основно училище Георги Райчев. Ария на Керубино от операта «Сватбата на Фигаро» на Моцарт изпълни Зорница Златева, а гръцко стихотворение рецитира Димос Панайотидис от Старозагорското музикално училище по случай националния празник на Гърция 28 октомври. В концерта участваха и чешки доброволци в Стара Загора. Гостите разгледаха кулинарна изложба, представяща характерни ястия на държави от Европейския съюз. Празникът завърши с засаждане на 4 кипариса пред сградата на културно-информационния център Етносвят България.